Здравейте! Заглавието на днешния урок за обобщение е уравнения, свеждащи се до линейни. Това са по-сложни уравнения, но благодарение на нашите знания по математика ще ги опростим до решаването на линейни уравнения. Нека да си припомним кои уравнения се наричат линейни. Това са още уравнения от първа степен с едно неизвестно. Техният общ вид е ax плюс b равно на 0. Където a и b са параметри, а хикс е неизвестната величина. Колко решения може да има линейното уравнение? Това зависи от параметърът a. Когато a е различно от 0, тогава то има едно решение. И това е хикс е равно на минус b върху a. Но при a равно на 0, линейното уравнение придобива видът 0 по хикс плюс b е равно на 0. Тогава за параметърът b имаме два случая. При b равно на 0 имаме вярно числово равенство. Или 0 по хикс плюс 0 е равно на 0. При което всяко хикс е решение. А когато b е различно от 0, тогава се получава невярно числово равенство, което води до извода, че уравнението няма решение. Ще разгледаме три вида уравнения, които може да сведем до линейни. Първото е модулното уравнение. Второто е произведение на два множителя. И третия вид са уравнения от по-висока степен, като например квадратни или кубични уравнения. Модулното уравнение е от видът ax плюс b в модул е равно на c. Колко решения има това уравнение? Това зависи от параметъра c. Възможни са три случая. Ако c е по-голямо от 0, модулното уравнение се свежда до решението на две линейни уравнения. Първото е ax плюс b равно на c, а второто е ax плюс b е равно на минус c. Тоест, то ще има две решения или два корена. Втория случай. При c равно на 0, модулното уравнение се превръща в линейното уравнение ax плюс b равно на 0 и съответно има само едно решение. Но при c по-малко от 0, модулното уравнение няма решение, защото по определение стойността му не може да е отрицателно число. Уравнение е произведение на два множителя. И общият му вид е ax плюс b в скоби. Това е първият множител. По cx плюс d в скоби. Това е вторият множител. Равно на 0. Кога едно произведение е равно на 0? Когато поне един от множителите е равен на 0. Тогава решаваме двете линейни уравнения. ax плюс b равно на 0 и cx плюс d равно на 0. И така това уравнение има две решения. Уравненията от по-висока степен са квадратното, кубичното и така нататък. Решаваме ги чрез разлагането им на множители, за да ги доведем до уравнението произведение на два или повече множителя. Използват се три начина за тяхното разлагане. Първият е изнасяне на общ множител, вторият е чрез формулите за съкратено умножение и третият е чрез групиране. Например, ако членовете на многочлена са нечетен брой,
и ги правим с един повече, за да ги групираме в две групи. Трите начина могат да се комбинират, като първо се търси най-лесният от тях. Нека да се упражним с няколко задачи. Задача първа. Кое от уравненията има решение? Решаваме А под точка. След разкриването на скобите, получаваме 2х плюс 8 е равно на 2х минус 11. Можем да унищожим хиксовите. И след това получаваме 8 е равно на минус 11, което е невярно числово равенство. Следователно, А по точка няма решение. За Б по точка имаме след прехвърлянето на двойката от другата страна, получаваме, че модул от 7 минус хикс е равно на минус 2. Но това няма решение, защото по определение стойността на модула не може да бъде отрицателно число. И така Б по точка също няма решение. Б по точка решаваме последния начин. В дясно разкриваме скобите чрез формула за съкратено умножение и виждаме противоположните едночлени се унищожават. Ето хикс квадрат с хикс квадрат от двете страни. После получаваме хикс отляво с 3х минус 2х, пак е хикс отдясно. Те също се унищожават. И едно имаме от двете страни, което също се унищожава и получаваме вярно числово равенство. 0 по хикс е равно на 0. Изводът е, че при това уравнение всяко хикс е решение. За Г под точка привеждаме първо под общ знаменател и после получаваме стойност за хикс. Хикс е равно на минус 9 втори. И така получаваме за първа задача окончателен отговор. А и Б по точка нямат решение, докато В и Г по точки имат решение. Втора задача. Кой е общият корен на уравненията? Виждаме, че първото уравнение е произведение на два множителя. Хикс плюс 5 и 2х минус 6. Тяхното произведение е равно на 0, следователно или хикс плюс 5 ще е равно на 0, или 2х минус 6 е равно на 0. Получаваме две решения. Хикс1 равно на минус 5 и хикс2 равно на 3. Следващото уравнение е модулно. И то се разделя на две линейни уравнения. Хикс минус 5 е равно на 2 и хикс минус 5 е равно на минус 2. Така решенията му са хикс3 равно на 7 и хикс4 равно на 3. Нашата задача е да намерим общия корен на двете уравнения и виждаме, че то е тройката. Продължаваме с трета задача.
Виждаме, че отляво имаме 3, а отдясно 6. И може да разделим двете страни на уравнението на 3, за да намалим пресмятанията. После разкриваме скобите в ляво. В дясно е формула за съкратено умножение. Също разкриваме скобите. И така получаваме 2х квадрат в ляво, а в дясно също така 2х квадрат. Можем да ги унищожим, защото те са противоположни. После прехвърляме всички хиксове в ляво, всички числа в дясно и си получаваме едно стандартно линейно уравнение, което го решаваме и отговорът е минус 9 седми. Четвърта задача. 2х плюс 1 цялото на квадрат е равно на х на квадрат. Прехвърляме х квадрат отляво. После разкриваме скобите и така достигаме до квадратен тричлен. 3х квадрат плюс 4х плюс 1 равно на 0. Тук ще трябва да групираме, за да получим произведение на множители. 4х може да го представим като 3х плюс х. След това изнасяме общ множител. То е 3х за първите два едночлена. И получаваме 3х по х плюс 1. И ни остава също х плюс 1. И виждаме, че х плюс 1 всъщност е новият общ множител. И така получаваме 3х плюс 1 по х плюс 1 равно на 0, което е произведение на два множителя. И го решаваме чрез решаването на две линейни уравнения. 3х плюс 1 равно на 0 и х плюс 1 равно на 0. Решенията са х1 равно на минус 1 трета и х2 равно на минус 1. Но този начин е много бавен и труден. Ако сме по-съобразителни, можем да видим формулата за съкратено умножение. Тя е следната. А квадрат минус б квадрат е равно на а минус б в скоби по а плюс б в скоби. И така за нашия случай, чрез формулата за съкратено умножение, достигаме много по-бързо до произведение на два множителя. И така този начин е по-рационален и по-лесно се решава задачата. Нека да решим една обобщителна задача. Намерете сборът от корените на уравнението.
Виждаме, че 4,2 е смесено число и не можем да умножим директно по минус 3 и да разкрием скобите. Ще трябва да го преобразуваме в неправилна дроб. За него се получава, че то е равно на 14 трети. Вече умножаваме по минус 3. Разкриваме скобите. И вътре в модула се получава хикс квадрат минус 5х плюс 2. Модулното уравнение има два случая. Решаваме първия случай. Хикс квадрат минус 5х плюс 2 равно на 2. Двойките може да ги унищожим. Остава хикс квадрат минус 5х равно на 0. Изваждаме общ множител хикс и вътре в скобите остава хикс минус 5. И така получаваме две решения. Хикс 1 равно на 0 и хикс 2 равно на 5. За втория случай имаме квадратно уравнение. Хикс квадрат минус 5х плюс 4 равно на 0. За да го решим, ще трябва да групираме. 5х може да го представим като минус 4х минус хикс. И така виждаме. Общия множител. Тук на първите два едночлена е хикс. И вътре в скобите остава хикс минус 4. А за другите два едночлена виждаме, че са минус хикс плюс 4. Ако изнесем минус 1, вътре в скобите също ще остане хикс минус 4. Виждаме, че това е общ множител. И така получаваме произведение от множителя. И си решаваме двете линейни уравнения. Решенията са x3 равно на 1 и x4 равно на 4. Условието на задачата е да намерим сборът от корените на уравненията. Събираме 4 корена и получаваме окончателно решение 10. Убедихме се, че когато правилно използваме начините за опростяване на изразите, някои сложни уравнения много лесно се решават. Винаги трябва да търсим общия множител или някоя формула за съкратено умножение. А в крайен случай прибягваме и до групирането, за да опростим уравненията и да ги направим линейни. За домашна работа две задачи, където пак трябва да използваме или формула за съкратено умножение, или да намерим кой е общия множител. Можете да проверите как се справяте с решаването на уравненията след 7 клас, чрез решаването на следния тест.